Добър ден! Не, чакай, виждаш ли това дърво там? Посред как? Това ли? Да. Подрежа ли? Не, стой. Можеш ли? Стоя на акции. До мене стои един човек, който заради него успях да се подобря. Научи ме на цветове, научи ме на много неща. Тя даже ми помогна дори да си направя сайт, за което съм така супер въодушевен, че имам възможността дори сега да и направя снимки. И снимките ще бъдат, между другото, експериментални с един fisheye обектив 12 мм. Та ще е доста широко, ще видим. Ако не ми хареса, си вадиме стандартния 2470. Та, общо взето, до мен стои човек, който има доста интересно виждане и ще се радвам в процеса на работа тя да ми даде някой къл или да ми каже така го направи или не така го направи или нещо такова, защото аз съм отворен за идеи и като цяло, според мен, така трябва да се подкрепяме, нищо, че тя ми е колежка. Какво си пожелаваш? Ами, пожелавам си, защото така ставаме добри, така израстваме, така си мачкаме егото, да можеш да се представиш. Аз съм Берсияна Павлова и съм фотограф от 6 години. Снимам портрети, снимам продукти и всичко под слънцето. И днес ще снимаме този студ. Това трябваше да е по-снежно. Да. Но ще го направим. Браво! Ти като казваш под слънцето, верно е, сега под слънцето. Извадихме късмет, че днес има слънце. Аз не исках да има слънце. По принцип, защото слънцето ни е огромен враг. Прави преклено много остри сенки, темподобни работи. Не, защото плача. Това е... И казвам, че от слънцето. Интересен факт, как успях да се докопам до Преси, за да я снимам, е, че тя участваше в един подкаст, който аз бях изненадан, че я видях на подкаст. Хубав или лош начин? В хубавия смисъл, да. И като цяло тя спомена, че много трудно се доверява на фотографии. И аз бях, не. Праща ми едно клипче в Инстаграма и казах, че предизвиквам да я снимам. И тя спомена за това, че трудно се доверява на хора, защото най-малкото обработката не е нещо, кой знае какво. Обработката на кожата също трябва малко повече време да отделят, за да могат да се докопат до Преси. Да не звучи се едно съм нещо такова, знае какво. Не, виж сега, по принцип хубаво е човек да има все пак някакви изисквания. Да. Хубаво е да има някакви изисквания, така че наистина за мен е огромна чест. И хайде да започваме да снимаме, защото не губим време. Защото замръзнах. Да, и че замръзна. Айде. Уоу, това бак якото. Как ми снима чата, бак якото. Мислях да се наведа леко на така. Потенциално фокуса някъде да е обувка, крак, лице, нещо. По принцип трябва да си леко в страни. Така? този крак да е по-напред. Така? Да. Така ще пред. Мога примерно това леко да го... Какво става? Не, с това ми. Готин, защото косата като ти се смъква надолу и дърветата са един вид като косата ти. Имаш късмет, че е 4 градуса, а не минус 4. Като ти стане студено или ти стане такова уморено, казвай ми. Не е срам. Спокойно. Аз не казвам за срама, по-скоро за това да откочинеш. Искаш ли да се набутам при слънцето? Може, да. Я мръдньок ще ми бъде. Да, и ето тук стъпенци, да се баш пред слънцето. Така до дърво. Много сграло. Също ще да и това и това. Кое? Това или това. Сега ще кажа. По-опънато, да се вижда и другото коляно. Кажи ми коя си поръчата. Много ме дразни, защо когато искам да фокусирам и да приближа она опция, спомняш ли? Където при ръчния фокус искаш да приближиш. Това съм си го задал, като го цъкна този бутон и да ми го даде, само че сега в момента това не ще. Може да пустиш на зебричка да ти покажа. Аз това съм го направил, въпросът е, че аз искам при лицето ти да ми отиде. Да. Опитай се да се наведеш още главата. Малко вдигни. Да, я наклони надолу. Ето така ти спана врата. Я, мятай. Според мен, опитай се с лявата ръка да вкараш нещо такова. Тази ръка към главата. Това ще направя. Да. Това ли му ще предвиди ли тази искаш? Виж. Добре. Сме ми сте на топ. Радвам се. Е на цялото на ръцете, не? И аз приближи още малко. Вече съм време. Тянка ли си? Мога това. Я завърти малко торсът към мен, така малко. Я си подприя ръката до дървото.
В слънцето ми искаш, нали? Да. Ръката просто да допринесе. Ясно. Я се навиди към мене. Добре. Стой така. Я дай още надолу главата. Я килни към дървото. Нещо се получава. Избягала Цонка от халата и отишла да снима из дървата. Идеята ми тук е с главата да не е толкова горе, а така не съм просто по-близко към мен. В този случай искам да обхвана дърветата. Разбирам, обаче не знаеш колко хубаво близо идвам толкова тук е там. И то затова подпришката ми долу е, да. Я подпри... Да. Тя че знаеш какво се сети. Как отдолу, света е много така разтворена и все едно се бръкна в контакта. Сеща се филма Сам вкъщи, оня. Да. Ето това и за привича. Добре. Не може нещо да не те събори. Але го работиме. Кефите. Да. Добре, и ме ме кефи. Почини се от този ъгъл, нека да се върнам на него. Искаш ли? Държиш ли се това, да те снимаш? Искаш серия ли да се? Бих искал малко повече да снимам с него. Ево още напред. Така, тук позата. Кажи ми просто откъде снимаш. Цял ръст съм. Цял ръст. 2 китки в момента. Какво е? 2 китки в дървета. Ти китки му викаш. Китките не бяха ли цветята китки? Ти всичко е китка. Както всяка... Сърдите поза. Чакай. Това ще седи по-добре. Стандартната поза. Чакай, поза там. Я вдигни брадичка. Пъсни. Виж какво става. Да, пробваме това с кацото. Че ми падна кръвното. Искаш да спадка? Не ми пада, защото си бях надолу. Аз имам ниско кръвно. Това е зелено дърво. Да, пробваме това с кацото. То беше от високо. Мъчето? Да, пробваме долу. Яла на там. Буквално е тази дупка, искаме там да беше. И аз се наведи. Топ. Мръсен топ. Преси. Трябва да сложиш ръцете където ти искаш. Аз горе-долу виждам, ама. Аз първо ти хванем физиономията. Така, ръцете така между са добре. И тази дясната... Тази къде? Нещо е такова, да. Я. Така. Почини си малко. Почини си малко. Защото наистина това е мега неудобен бутон да цъкне. Добре, нали съм го активирал, защо не щеш? Няма го. Ето защо не си е такова. Добре, сега вече... Имам въпрос после. Най-накрая. Да. Трябва ми снимка как аз снимам. Можем ли да отделим 1 минута да ми направиш? В смисъл, нося си камерата. Как се едно снимам аз нещо си. Трябва ми за фотографската страница. Окей. Най-накрая си го добавих. Да, буквално скриваш едната част от снимката. Найде малко по-близко към тебе. Това е. What the fuck? Кажи, че си на фокус. Трябваше да се възползвам. Това е як. Има. Да, това е як. Кефаме как си разрошена и природата е разрошена. Ние сме свързани с природата чрез разрошването. Чрез пола. Момент да се изпухам пак. Преси ще ме снима. Що? Техника, винаги се нещо трябва да се прецака. Батерия ли нямаш? Възможно е батерията просто да е замръзнала и да им трябва малко време да се стопли. Извади батерията и е малко така стоплива. Някой път се случи това момент. Ти А7 тройка ли си? Съвместими ли са батериите с А7 IV? Моята тази беше ZV-100 ли? Какво беше? Да, ZV-100. Да, мога ти да моето да пробваме. Никога не е било водено. Ти го зареждаш с кабел ли? Да. Майка, тръгна. Имам още на батерия, спокойно. Дай само да тествам, нещо ще ти обърна. Как ще ти паде на главата? Много снежно топче. Че ослепях. Забрави да си махнеш таймера. Вкъщи оня ден. Какво снима? С Нова година имаше една яка арка в коридора. Имаш ли пердета? Нямаше. Мале. Секунда.
Кихна. Няма да кихна. Чакай да видя. Щом си така, как си разтворила ръцете. Проблем ли ти е, че малко отрязвам от ръцете? Не ми пука. Бъцик. Те съм така. Моля просто да ме как се държа камерата. Сега снимам тебе. Той шая ли? Че са тази снимка за тебе ли? Тази снимка ми е за профил на фотографската страница. Как държиш фотоапарат? Мяраш ли шая, бе? Нямам претенции. Малко разнообразие? Малко по-различно. Аз ще снимам тебе как ти Ако искам може да го направя малко по-така. Само че аз имам батерия. Чакай, да. Какво правим батерии с батерии? Нямаше да се сипа, че батерията не е добре. И тя най-често прави такива проблеми. Да, някой път не ще проя да плювнеш. Айде, лоу рекичката. Студено ти просто. Аз снимам тебе как ще снимаш мене, как снимам тебе, как снимам мене. Буквално. Дай леко назад. Я завърти така. Да. Към е така, заставам, се вкарвам в тъпата сянка да му. Е така. Не виж какво се получва. Не. Гледай каква реклама на Sony направихме. Като някакъв смети. Аз съм за 80 години, какво искаш? Живи и здраве да си. Яко. Таман. Браво. Така можеш между подмишниците да си ги правиш. Аз това го запомних от филма Батман, където Батман в първата част, нали, се биеше и падна в леденото езеро, да. Така, ако ми кажеш, че не си гледа Батман. Черният рицар. Филма на Кристиан Нолан. Колкото повече повтаряш от нея. Срамота. Така, можеш ли Мога ли? Да спана тази пръчка. и да я метнеш? Като е контра, Добре. така щупена. Да че си хващам краката. Как? Широко е. Виж. Наистина е широко. Толкова мокус абракадабра. Малко дигни бради. Тази ръка може да е около ръчичките. Тази ръка около ръчичките, да. Браво те. Я насочи главата нагоре и затвори очите. Не чак толкова много. Да, е така 3/4. Е това. Там беше по-добра за това. Не го мъчи с пътни. Това наистина ти влизам в личното пространство. Не, просто не знам как изглежда. Между това слънцето. Да, и аз се завърти. Ще го фана слънцето между тебе и дървото. Така. Не, просто. Въртя се. Да, така се подпри. Подпри. Така го вкарам слънцето. И аз се махна от косата, цялата от другата страна. Се обръсна много. Да, обръсни се. Подпри си главата до дървото и тук през тази дупка ще се опитам да се появи. И си завърти главата така, че да... Да, че го пробва. Аз сме негатива. Одобрявам това твое решение. Да, но после аз съм звучала като 80 годишен пушач. О, да. Исках малко да избягам от стандарт. Знам. Просто трябваше да ми ги пратиш, за да мога да го доизмисля, да го докарам. Просто начинът, по който съм облечена и където сме, много трудно да предрежи. Разбрахте. Да. Айде сега се подпри на дървото. Айде, подпирам се на дървото. Минаха очите на слънцето. Смях. Ти се прабинеска. Айде, замръзна ми газа. Че ти да не си седял. Това го направя. И дай малко повече въздух между тебе и дървото. Ма харесваме се. После сещам уния клипчета, където фотографи просто е така и моделката. Така. Да. Всяка една снимка е точно. Ами, знаеш ли защо? Защото пътите, в които съм снимала с някои познати или приятел, който само ми помага,
искам да му улесня живота, да не седи такъв да се тънка, ама сега, защото знам, че нищо не знае какво прави, просто штрака и аз трябва да върша всичко. И съм като китайско ниво. Да, ти нали в това подкаста го спомена, че доста си прекарва в студия, където да си му вече ти се трефа от студия. Не, глупости кажа такова нещо. Става въпрос като снимам с приятеля ми, като ме снима. Той само седи и леко така се мърда и аз трябва да върша всичко. Казвали ли си му, че са като бащите, които просто хващат телефона? После майката, що направи 200 снимки, я исках една. Не, вкарвам малко повече старание. Да, това е добре. Опитвах се за слънцето да... И буквално да използваме този лъч, т.е. хоризонтална снимка. Понеже не чувам дали снимаш. Не чуваш ли? Не. Сериозно? Смисъл снимаш ли това? Да. Окей, добре, защото си лекът спомни така. Ти не чуваш така? Чувам само трък. Да. Стракането не е тогава. Трак. Добре, окей. Изгубена в пустоща. Чакай. Дай. Давай де. Това преди малко къде го беше подскочил. Дай. Ела да видиш какво се получи. Я дай пак, искам малко по-ниско гледна точка. Искаш да се скриш леко за търпет. Тоест. Ево, такова не. Малко да вкарам... Дай малко по-бързи движение. Не подскачи, не. Само да се пребивай. Имам нужда да се облека. Приключихме снимките. Аз лично съм така, леко с смесени чувства, защото сега ще обясня защо съм с смесени чувства. Доволен съм, но... Не. Продължаваме. Няма такова. Ното е просто, имах едни представи в главата с тези 12 мм. Получиха се що годе добре някои снимки с 12 мм, но просто този обектив е доста капризен и доста така трудоемък и особено е ръчно фокусен. Ужас. И когато е студено, в един момент почва да ти измръзват ръцете. И другите крайници. Да, модела също стои доста повече време. На него му става студено, в случая на нея. Деци вика, съм с смесени чувства, защото не съм доволен по-скоро от себе си, но това до някаква степен е нормално за един артист, когато иска да постигне някакви много вау неща. Ще го направим с постоянно осветление някъде на топло. Да. Облекло. Да, някакси ще вложиме... Подготовка. Да, те че ми избягала такава. Поред тебе, ти с какви впечатления остана? Да, те 12 мм нямаха много място тук, но има едни в началото деца. Така? Килната. Килната, да, те са готини. Следните с контрата бяха приятни. Надявам се да са станали. В постпродукцията ще видим. Да. Със сигурност има супол на няколко места. Аз имам един въпрос. Да. На вежите сняг ли имаш или... Нямах, като тръгнах, но... Не, друго им пред. Мажеш ли ги с нещо ли? Защото все едно има леко... С свинска маса, по принцип. С свинска маса ли? Имам гел, да, но не, нормално е това. Просто побелявам. Здравей. Няма малко снимам метро. Нищо? Приятно ми. Аз съм Матей. Приятно ми е. Цонка! О, шушуминки! Здравей. Значи ще снимаме пак. Става, ще снимаме снимам пак. Да, на топло и на... Да, значи пак ще има влог. Нали? Да, благодаря за поканата. И аз благодаря. Човек не се усеща браката. Пак ти казвам, така си ги пъхни и така ще се сгреш. Да. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, харесайте и коментирайте нещо. Чао. Хубави неща, моля ви, защото егото ми не позволява други работи. Само че аз искам хейт, за да алгоритъм да ми бутне видеото. Вярно, няма още реклама. Айде, чао. Чао!